Не знам, ще усиля звука, защото мисля, че ще се крещи. Не, Тича. аз не мога да крещи, защото в другата стая ще спи са квартиранта и той каза да не крещи. Значи в тих ужас. Ще изпадаш в тих ужас. Ще пищи като морска мишка. То няма Виж? морска мишка, има морско свинче. И най-тъпото е, че наистина записваме късно и оттатък и при мен има спящ човек и даже нямам право да изкрещя от страх, ако се наложи. Да, няма да има такива някакви красъци, ще има някакви мали, тип сол. Ще трябва да си отреже главата, за да се измъкне. Жив. Стар ли те е вече? Не съм Аз гледал нищо, идея нямам какво се случва. страх ме от теб само. Той е доста неподдържан апартамент. Има какво да се чисти. Това е възрастна двойка. Те са типични германци, Приятна. които са дошли на българското Черноморие да изхъбят 2-3 хиляди франка. Пенсията си от 5000 Марки. марки. Да. Горета пета е... виж как е текло, тук е имал теч. Тук има много стабилен теч, и не е теч. Това не е теч. Теча не прави така. Знаеш ли, че в тази игра си можеш да видиш обувките, виж ли, малко. Отпред мога да видя хубавици дерби обувки. Това са моите фешен коментари. Видео. Той видео ли е? Това е видео касетофон, да. Трябва да отидем до видеотеката. Между другото в Пловдив преди до баба ми, където беше началното ми училище, имаше една порно видеотека. Не се е баба. Вече няма. До баба ти. Да, до баба ми. И баба ти беше Customer of the Month. И свиренеш на лунната соната. От Франк Лойд Трай. О, не. Аз мисля, че хорър започна. Бабата и дядото са отдали на разврат. У нея са си шивали хероин и се мандърсали като диви животни в тая съборетина. То от играчка плачка. Бабата, примерно, го юркала да си каже името, ударяли са някой шамар, на някой му тръгнал кръв в носа. Нормален немски секс. Човек, това са кексчета в консерва. Няма такова нещо в света. Виж, те там вземат големи пенсии. Нормално е, нали, да си купуват такива неща. Тук кой си купи? Преди бях играл един хора с едни такива дъмите, не гледаш към тях, се движат и правят разни неща и като се обърнеш и вече са по друг начин наредени. Ясно, ама за майки. Особено ако като се обърнеш и вече са по друг начин наредени. Тук нещо се знаеш, има рейпвали. Човек, аз този телевизор няма му пръста. Оп. Те германците може би ценят изкуството, обаче пък глупости говори, имат пари. Не цени нищо, германеца нищо не цени, той живота даже не цени, той е народ. Значи баба ми има подобен ЗИЛ. ЗИЛ ли се казваха тия? Аз не с баба. ЗИЛ не, как ЗИЛ? Не ЗИЛ бяха едни камиони. ЗИЛ е камиона. Как се казваха тези хладилниците? Старите. Тя няма за кой. Руски хладилници баба ти нямала ли? Така микровълнова, ама едно към едно имахме в... Даже може би и същите неща имаше вътре, това е като бях студент. Абсолютно и същите неща имаше вътре. Имахме един секретариант, който много, нали, хигиената беше така някакъв бегал спомен за него от детски години. И аз стои чешмата, че да. Това с две пръчета, той е интелигент. Като пие кафенци, дига малкото пръче. Трето, да. Къде са го пуснали тук? Това е като реалити шоу. Нали, взимат те от високата класа, нали, ги дават тук да се гносят. О, човек, не искам да се движа. Той е като той, Blair Witch Project. Моля го бутна е този. Букук, влизай. Не знам, дай да отидем там. Аз моля да скоча направо. Не мога. И дабл джамп можеш да направиш. Това е точно това тип игра. Не знам, аз имам чувство, че аз ще направя дабл джамп много скоро. Човек, стига трябва ли е ходът там? Дай. Оф.
Махни се. Охо. Аз в момента го играя, смисъл не знам ти колко се насираш, ама аз тук сменям памперси. Купувам играта. Трябва да е лън. Pre-order Day 1, IGN 10 от 10. В Русе има поне един секс шоп. Ако греша, накажи ме. В Така съм Пловдив чувал. има адски много секс шопове. Има една улица, която реално има така минимум 3-4 секс шопа, нали? Тя е улицата на секса. Макар че Значи никой ви сега, не в Пловдив голяма безработица, има секс шопове, нормално.